Темата на предаването ще се казва "Българите в Бразилия. Толкова далече, толкова различни и толкова българи". Изключително удоволствие за мен да кажа добре дошъл в студиото на Облаче ли бяло на Божидар Попов. Здравей! Много се радвам да се видим на живо в студиото, след като доста време си комуникирахме по интернет. За теб това е много лесно, защото ти си специалист по телекомуникации, така че за теб това най-вероятно е ежедневие. Всъщност, преди да си поговорим за българите в Бразилия, редно е да ми разкажеш твоят път към Бразилия. От колко време си там, какво те заведе, как се чувстваш и какво правиш? В Бразилия пристигнах през 2000-та година. Живеех в Америка преди това. Така стана, че се запознах с бразилка, която след това се превърна в съпруга. И така, от 2000-та година съм в Бразилия. А преди това колко време си бил в Америка? Т.е. от колко време не си в България? От 15 години. От 15 години си извън България. Да. В Бразилия как се реализираш? Какво си завършил? Къде си го завършил? По специалността ли се реализираш? Или вече там на място намери мястото си в живота? Не работя по специалността си. Аз завърших Софийския университет, специална педагогика. И това, с което се занимавам в момента, няма нищо общо с въпросната специалност. Но пък едно доказателство, че българите сме нация техническа. Да, и лесно се преквалифицираме, когато има такава нужда. Да. Стана ми интересно по много практическа причина. По това време телефоните нямаха друга алтернатива, интернета беше бавен, но така или иначе единственият начин да говориш ефтино с България беше така или иначе през интернет. И аз, имайки личната нужда да комуникирам с България, използвах съществуващи такива услуги и в един момент реших, че мога да се занимавам професионално с това и всъщност аз да предлагам такъв тип услуга. И за това сега имаш фирма, за която предлага именно телекомуникационни услуги, телекомуникационни контакти чрез интернет. Да, точно така. Значи телефонните разговори се правят през интернет, което ги прави много по-евтини, много по-мобилен си, защото навсякъде, където има интернет, можеш да говориш. Това е от типа услугата Skype. Да, аз скоро, в началото на тази година, правихме едно предаване, в което в рамките на едно предаване включихме една дама, която основа българско училище в Норфолк, Англия. И в същото предаване говорихме с Мелбърн, Австралия. И след предаването аз поделих с колегите, че бях добра ученичка и имам добра оценка по физика, но не мога да си обясня как може ето сега тук ние да си говорим с тази дама, а при нея всъщност да е вече утрешния ден. Да. Технологиите са вече на много високо ниво и хората имат нужда от те правят живота ни по-лесен. В крайна сметка, те ни правят по-близо един до друг. Да, точно така. Това е проблем ли е това, че сме далеч? Ето ти си, примерно, мъж. Заминал си в така зряла възраст, не като дете. Валидно ли е за теб понятието носталгия? Не точно, защото носталгия в първите години съм чувствал към места и към хора. Естествено. Но така, с течение на годините се оказа, че местата, които познавах тук, вече не съществуват или не са същите. И как да страдаш по нещо, което го няма. А пък за хора винаги, чувстваш и ето сега, говорейки ето тези комуникации всъщност помагат много, защото едно време е било с писма. Даже аз преди да замина за чужбина, така контактувахме с хора в друга държава. Пишехме писма, чакахме по 6 месеца да отиде и да се върне въпросното писмо и така. Сега вече е съвсем различно. Сега наистина сме едно голямо село. Колкото да е изтъркан този израз, но наистина може всеки момент да дори видео е абсолютно достъпно.
не само глас като услуга, така че може да се чувстваш много близо до някой. 5 години в една страна не са малко време, най-малкото е достатъчно, за да си изградиш свое общество, да изградиш своята малка България. Имам предвид тази част от обществото, която те свързва с България. Кои са тези хора около теб? Най-вече колко са българите в Бразилия, ако имаш такава информация, и колко са тези и какво представляват, с които общуващи, които са в твоя кръг? Но официална информация няма колко са българите в Бразилия. Имаме така идеята, че може би около 3-4 хиляди. Из цялата страна? Страната е голяма. Страна, да. Аз лично познавам, може би не повече от 100 души и всички са около, тези, които познавам лично, са или в Сао Пауло, или в района на Сао Пауло, където живея. Какво представляват те като социален срез? Почти всички или работят в някаква фирма, бразилска фирма, или има някои в международни фирми, и много хора също имат собствен бизнес. Най-различни варианти на живот. Но това са хора, които са се установили там. Да, аз говоря за имигранти, защото има, разбира се, гостуващи студенти, учители, професори, но... Не, като говорим за имигранти, имах предвид, това са хора, които стабилно са се установили. Това не е типа гастарбайтерска имиграция, каквато имаме в Испания, в Гърция, в Кипър, например. Не, в Бразилия не, това няма как да стане, защото там трябва действително да си професионалист или инвеститор, за да успееш в обществото. Няма как да намериш ниско квалифицирана работа, която да ти позволи да имаш нормален начин. Обществото ли е подредено така? Държавата ли е подредена така? Защото, примерно, едни Съединени щати също са на друг континент, обаче там имаме и всякакъв вид емиграция, меко казано. На Съединените щати примерно, може ли в Бразилия да остане някой нелегално? Може, но въпросът е в друго, че ако си нелегален, трябва да се занимаваш със собствен бизнес. Нещо, което не зависи от документи, които трябва да представиш, за да те наемат на работа. Тоест ти не можеш да започнеш на черно работа някъде? Трудно е. Всичко е възможно, но е трудно. Да, трудно е. Обикновено много е популярно англоговорящите нации идват в Бразилия, остават хора от въпросите нации и преподават английски в малки частни училища или с частни уроци, по този начин се издържат. Но това не е за да имигрират, да кажем, 6 месеца в годината го правят, това за да... Това е екзотично изживяване. Да, опознава страната, помага си с въпросната услуга, защото все пак трябва да живее по някакъв начин. И след това си се прибира. Това е като англичаните, които идват да се основяват в България, само че те нямат нужда да преподават английски, за да се издържат. Да, не знам как. Най-вероятно. В момента напоследък България е много популярна. Да, в някои от търновските села даже ги наричат малцинствата, защото те са семейства англичани. Не напразно те попитах за социалния срез, за това, за да прозвучи, за да чуят нашите зрители, че това са хора, които са заети, това са хора, които работят и работят сериозно. В такъв случай можем ли да говорим за живот на общността? Какво правите? Как се виждате? Да, абсолютно. Намираме време. Обикновено по някакви поводи, наши български поводи. Празници. Аз ще помоля колегите само да покажем и снимки, които Божидар ни предостави от живота на общността. Да. Мога да обясня? Да. Значи това е събирането на българската общност при назначаването на търговския съветник в Сао Пауло през 2005 година. Той е там в дъното с бяла риза, господин Бойко Годев, който беше 3 години в Сао Пауло. И направихме събиране, за да бъде представена на българската общност и да се запознаем и помежду си. Това е на вилата на може би най-стария от българските имигранти, които познаваме в Сао Пауло. Бай Петко, той е... Аз ще те попитам после за него специално, защото много ме заинтересува. Да.
Това вече е в България. Това са бесарабски българи на посещение тук. Това е училището, което имаме от една година в Сао Пауло. И за това ще стане дума. Защо, още като разглеждах снимките, ми направи впечатление? Бяло, синьо, червено. Това е бразилското знаме. Не, бразилското знаме не е... Бразилското беше с зелено. Да, зелено и жълто. Много географски грешки правят Зелено и жълто е. Да, и жълто. Не, тия цветове не са търсени. Защото аз началото се помислих, че е някаква грешка и че е бяло-зелено-червено. После гледам, че не е зелено, а си е синьо. Ние си носим знамената, като си ги правим тия срещи, си ги слагаме малки знаменца по масите, но това... Това е явно някакво друго събиране е било на друга общност, на руската общност. Има български музиканти в Бразилия, в най-различни оркестри. Това е един концерт, на който българи са свирили. Тук е една презентация на български продукти, които си правим и поканихме българи, съответно бразилци. Така се събираме, готвим си. Има нататък едни снимки, които режисьора много трудно му беше да ги монтира. С едни хубави сърмички и други неща. Да, така готвим. Опитваме се, много български. Мисля, че са в тази папка. И тук е момента да те попитам и за, след като стана дума за манджи и за готвения, всъщност започнах предаването с представяне на твоя магазин. Какво предизвика необходимостта да направиш такъв магазин? Не си ли носите всички вие тези неща от къщи, като пътувате? Ние пътуваме рядко и освен това не можеш да донесеш много с куфари, толкова колкото да е достатъчно и за теб и за останалите. И успяваме да направим някои неща, които не липсват там. Правим лютеница. Моля ви, колеги, и тези снимки да покажем с нещата, които се правят в магазина. Ти междувременно, ще ми разказваш. Как се роди идеята за такова нещо? За магазин специално, защото след като всеки пък от вас си ги прави вкъщи, тогава защо трябва да има магазин? Значи магазин беше хубава идея според мен да бъде направено, защото първо, ние искаме да популяризираме българската култура, така или иначе. И когато го правиш за продажба... Извинявай, много ти благодаря за това, което каза току-що, може би даже неволно. Каза българската култура. Защото кулинарията е част от културата и това много рядко някой си дава сметка за това. Често ни обвинявате, манджи, показвате там, занимавате ни с глупости, кебабчета и това. За нас тук това е всекидневие, както и тези шарени яйца. Е нещо традиционно, което се случва всяка година. Докато някъде другаде това е елемент, т.е. когато една общност е навън, това е елемент от културата. Да, абсолютно. И най-бързо и лесно се стига до сърцето на една друга нация, точно според мен с кулинария, с храна и с питиета. Защото е много трудно да обясниш музика, много трудно е да представиш книги на един език, който никой не познава. И те да го възприемат. Да. Докато храната и напитките са нещо, което е много по-универсален език. Възприемат ли е нашата храна бразилците? Възприемат я, Възприемат я. Това, което е много различно, са подправки, които ползваме в България, които там няма. Но иначе не са много далеч нещата като кухня. Нашите са, разбира се, по-специфични, но това, което прави голямата разлика, според мен, са подправки. Които те нямат такива подправки там. Нямат чубрица, Ти спомена, че те и не виреят там, вие си ги внасяте от България. Да, ние опитахме да съдим. Може би ще успеем в един момент, но за сега не сме успели заради климата, Заради климата, там е много важно. Освен това, сезоните не са толкова ярко изразени. Има растения в България, които се нуждаят от сняг, от студ, за да спят семената и така, което там няма как да постигне. И си го внасяме си ги от България, за да готвим. С български вкус. Ти в предварителния разговор спомена, че голяма част от вас сте сте създали смесени бракове. Твоята жена е бразилка.
Тя готви ли български манче? Да, готви. Харесва ли да ги готви или просто ги прави за любимия мъж само? Не, харесва и не ги прави само за мен. Тя много харесва, тя се е научила от майка на много неща. През цялото време нови рецепти се пробват. И сега вече и като правим неща за продаване, експериментираме много, но на нея и харесва на нея, за да не го прави само за да ни направи удоволствие. А български говори ли? Говори малко български, много разбира. Също го прави с желание? Да. Тя си се учи сама. Слуша българска музика, чете, когато е на латиница, защото кирилицата е сложна. Да. Но разбира много, да. А детето, ти спомена, че имаш син на 3 години. Да. Аз му говоря само на български и той така ми отговаря. Може би точно тук е моментът да кажем, че всъщност ние с Божидар се запознахме, уважаеми зрители, в интернет, както споменах, но за да направим това предаване и изобщо така, за да ми помогне това предаване да се случи, трябва да кажа едно голямо благодаря на господин Михаил Кръстанов, който е също от тези българи, които са от сегашните българи, така ги наричаме, и който от 2008 година е създал българско училище. Разкажи ми с няколко думи за българското училище, защото зрителите на Облаче ли бяло знаят, че това е една много широко застъпвана тема, това студио. Да. Михаил Кръстанов започна с курсове по български език, по негова инициатива. И слава Богу, защото ние нямаме, българската общност там е малка, нямаме много избор на професионалисти в този смисъл. И през 2011 година получихме парична помощ от българската държава за създаване на училище. Училището вече работи от 1 година. Видяхме малко от 1 или 2 снимки, мисля, че... Да, ще видим и още. Всъщност, колеги, моля ви да видим кадрите от последното тържество на българите, а именно тържеството посветено на 3 март, където ще видите и част от децата, които са в българското училище. Ти междувременно ще ми разкажеш всяка година ли ги организирате тези тържества, кой ги организира и с какво ви помагат? Да, преди да продължа за това, само искам да кажа нещо за училището още. Много важно е, че ние сме много благодарни на българската държава за подкрепата, но така или иначе не беше достатъчно, средствата не бяха достатъчни, за да осигурим сграда, подходяща и така професионално направена за училище. Коя година каза, че сте получили финансирането? Миналата година. От 1 година, да. И аз веднага ще ти кажа и на теб, и на зрителите, защо е така. Защото това е всъщност 3-то издание на програмата Роден език, култура зад граница. И ако първото издание, 2009-та, не много училища успяха да разберат и съответно нямаше много кандидати. Ако втората година кандидатите вече бяха доста, за да усвоят остатъка от средствата от първата година, то третата, наистина, тази, в която и вие кандидатствахте, наистина кандидатите бяха много повече, отколкото предложените средства. И просто изборът трябваше да бъде направен дали някои училища изцяло да бъдат отрязани за сметка на другите, или просто на всички да им се отнеме по мъничко, т.е. да им се даде по-малко, така че това е причината. Надявам се, че поне за нещо са ви стигнали тези пари. Да, ние имаме учебниците. Средствата са достатъчни, за да почне като инициатива това училище. И това, което много важно искам да кажа е, че след като не успяхме да намерим сграда по финансови причини. Това перо ви беше отрязано. Не можахте да получите. Не стигнаха пари за такова нещо. Извинявай, само ще прекъсна, само да кажем на зрителите, че ето това беше най-възрастният представител на емиграцията. Как се казва? Бай Петко. Бай Петко му викате. Да. Бай Петко, той е над 85 годишен, но е много енергичен, жив, винаги присъства на нашите събития. Връзка между поколенията, може да се каже. Да, абсолютно. Той е много, много българин. Така, и да продължим с училището. Не ви стигнаха парите за сграда. Да, и всъщност един от нас, един от българите в Сао Пауло, Ервант,
български арменец, предложи да ползваме сградата, в която има собствен бизнес с интернет, за да можем да провеждаме часовете, които са... това е неделно училище, значи събота и неделя се провеждат часове, всяка събота и неделя почти. И така, и нещата вървят, защото имахме помощта на българи. И да, и защото усилието идва от самата общност. Това ви е нужно на вас и съответно вие намирате. Видяхме доста хора има в залата. След мъничко ще покажем и още малко кадри от това събитие. Аз тук искам обаче да направя един преход, защото ти спомена за Ервант. И аз искам да му благодаря от екрана на Облачеле бяло, защото той пък е първият човек от вашата общност, с когото аз се запознах на живо. Всъщност ти си вече втория, с Мишо Кръстанов все още не сме се виждали, а общуваме само по интернет. Казахме, че това е възможно. В интерес наистина имам чувство, че се познаваме. Наистина, технологиите дават тази възможност. Имам чувство, че се познаваме с него. Но с Ервант, уважаеми зрители, се запознахме злополучния май 2009 година и срещата с българите от Бразилия, които Ервант доведе на екскурзия в България, беше последната ми среща с българи от чужбина по време на моето председателстване на Държавната агенция за българите в чужбина. И аз съм изключително много благодарна на съдбата, че тази среща се състоя, защото тези българи, които доведе тогава Ервант, всъщност са една друга част от българската общност в Бразилия, за която предполагам, че тези от вас, които следят тематиката на Облачеле бяло по Фейсбук и по другите социални мрежи, отдавна чакат да стане дума. И това е общността на бесарабските българи. Само няколко думи от историята на това преселване за тези, които не го знаят. Това са потомци на българи от Бесарабия, Украйна и Молдова тогава, даже повече Молдова, отколкото Украйна, които през 30-те години на миналия век, т.е. в годините между 1920-1930 година, са заминали в Бразилия. Заминали са, защото емисари от Южния континент на Америка са обикаляли тогавашните български села, знаейки, че това са хора, които обичат земята, че това са хора, които обичат да работят земята, а в Бразилия очевидно по това време имало нужда от именно такива хора. И за това те са предлагали на желаящите да се заселят в Бразилия. В интерес на истината, тъй като повечето от вас знаят, че и аз съм бесарабска българка и в моите детски спомени се пазят разказите на моите баби и дядовци, които се споменавали за това време, защото те тогава са били малко или повече деца. Например, едно от интересните неща беше, които са ми разказвали, че тези емисари са искали семейства с много деца. Така, например, моят дядо, бащата на майка ми, го няма на семейната снимка, защото техните близки не са имали толкова много деца и се наложило дядо ми да го снимат с тях, за да може, ако заминат, да заминат и двете семейства. Това е много интересно, така с оглед на сегашната емигрантска политика, примерно на щатите. Не са се сетили, вероятно, да го направят. Така или иначе, уважаеми зрители, тези хора в момента живеят, потомците им в момента живеят в Бразилия. Имали сте възможност да се запознаете чрез Облачеле бяло с една от тези потомки, която е била след приселниците, на 3-годишна възраст е била, когато нейните родители са поели дългия път през океана. И това е госпожа Ангелина, която аз поздравявам също така, защото знае, че това предаване, макар и по интернет, ще го гледат българите в Бразилия. Има ги, много са, изгубили са връзка с езика, обаче, според теб, българи ли са? Българи са. Трябва те да кажат как се чувстват, но да, защо да не са българи. Те пазят традиции до такава степен, до каквато пак се върнем на кулинарията. Те готвят българска храна на празници, които са
важни за нас. Това най-лесно се запазва, Божидаре. Според мен това просто най-лесно се запазва. Да, защото готвенето е едно ежедневие. И при всички положения разни рецепти стари те си пазят и си ги предават от поколение на поколение и се празнуват по българските празници по-български. Да, вярно е, че не говорят български. Аз затова ти зададох този провокативен въпрос, дали са българи, защото тук в България, в днешна съвременна България, в началото на 21 век, много често лесно се слага присъдата. След като не говори български, значи не е българин. Може би, когато сте навън, по друг начин усещате българското, или? Да. Той има обяснение това нещо и според мен много е трудно да съдиш хора, за каквото и да било. В случая това вече е трето или четвърто поколение. Те не са имали никакъв повод да говорят български, защото обществото е много малко, българското общество. И дори и помежду си да са говорили, след това са били много пръснати един от друг. Комуникации са били несъществуващи. Не са компактно, така ли? Не са компактно. Разпръснати са много в различни щати. Има някаква концентрация на определени места, но след това с течение на годините, примерно ако така е било в началото, следващото поколение вече си е търсило поминък на друго място. Децата, внуците и така нататък. Да, и няма концентрация, както примерно много големите имигрантски общества, като японци, италианци и така, те имат цели квартали, в които живеят заедно. Но и те не говорят италиански помежду си, ако са старата емиграция през Тоест това е една тенденция, която е характерна за всички стари емиграции. Бразилското общество е доста асимилиращо, да. Не като в Америка, където всички общности си имат и вестници на където включително и държавата стимулира това. Да. Бразилия е по-различно в този вариант и в този смисъл и затова и така се е получило. Бесарабските българи си имат асоциация на, т.е. юридическо лице, организация. На мен в предварителния разговор ми направи изключително силно впечатление, уважаеми зрители, че когато попитах Божидар дали новите българи, както се наричат те помежду си имат своя организация, той ми каза: не, защото мислим, че не е редно. Това толкова много искам да прозвучи от екрана на Облачеле бяло, защото зрителите много добре знаят, че почти всеки път говорим за една българска общност, където от една организация става две, от две стават 4, при това без да има такава културна разлика и времева разлика между тези българи. Докато вие сте толкова различни, а в същото време, ето, вие, новите българи, подхождате с това разбиране, че ако има организация, трябва всички да сте заедно. Има ли тенденция това да се случи? Надявам се да има, защото това е нашето желание. Ние сме го изразявали неведнъж. И това всъщност, което ние искаме да се получи, е да имаме право да участваме в живота на асоциацията, в смисъл да бъдем членове. Да бъдете допуснати, така да се каже. Да участваме в административния живот на асоциацията, защото това, което се получава на практика е, че всички събития на българската общност се организират от нас и те са ни гости. А пък трябва да е обратно, защото ние сме... Всъщност да, в това, което видяхме, видеоматериала от 3 март, то беше организирано, било е организирано от вас. Да, ние го организираме, да. Всички тия събития си ги организираме ние, пък тя ги каним. А пък според мен би трябвало да е обратно. Те са поколения там, да, и те би трябвало да организират нещата и да ни канят. Но това не е толкова важно. Аз смятам, че по-важното е друго, че в крайна сметка, да, ние не приемаме много идеята да създадем паралелна асоциация, защото това автоматично би звучало, че да, ние имаме толкова големи разлики помежду си, че не мога да се справим с ситуацията и трябва да бъдем разделени и административно и така, което ние сме българи, живеем в чужда страна и там ние държим да сме заедно. Аз съм убедена, че в момента нашите зрители, които ни гледат в Бесарабия,
са много щастливи да чуят тези думи от теб, защото все още има разделени семейства, все още има семейства и в Бразилия, и в Бесарабия, които се търсят, които вече са много отдалечени от поколение на поколение и се търсят и може да прозвучи малко така самонадеяно, но ето ние с теб двамата, ти българин от България и аз българка от Бесарабия, която обаче живее в България, можем да им помогнем да се намерят. Можем да им помогнем, ето защото не се делим, защото не си създаваме някакви граници, бариери помежду си. Особено в века на комуникационните технологии. Точно така. Аз бих искал да правим нещата на практика и да даваме пример за как това може да се случи. Вие всъщност вече го дадохте този пример, като направихте така достояние на общността, трагедията с храма. Да. Свето Преображение Господне. Бих искала да споделиш няколко думи за това какво се случи. Ние това, което решихме да направим е да го направим заедно с 3 март, събитието, което показа, защото има много общо между двете неща и искахме поне символично да изразим подкрепата си за този проект. Това, което Мишо Кръстанов направи, беше една много сериозна презентация на историята на храма, защо той е важен за българската общност, не само в Бесарабия, изобщо по света, за всички българи. И много малко хора знаеха всъщност какъв е този храм, защо съществува. И от новите... И от новите остави. И от бесарабски. Да, точно така. Въпреки, че техните предци са давали пари за този храм. Да, но както казах, след като те ми говорят български език и не четат, на тях е много трудно в интернет има информация, всякаква. Но ти трябва да знаеш как да я използваш. В техния случай те са ограничени от тази гледна точка. И затова презентацията ние си я направихме на португалски с директен превод. Михаил Кръстанов превеждаше. Симултантен превод. Това, което зависи от нас, ние го правим. За как реагирах? Имаш ли някакво наблюдение? Едва ли си се озъртал в залата, докато е течал филма, примерно? Смятам, че направи много, много силно впечатление, защото тя самата история е действително много сериозна и красива. Как е построен, кой го е построил, защо го е построил, каква е ролята му през годините. И бразилците, дори бесарабски българи, като говорим, са религиозен народ, без значение за какъв тип религия говорим. Вярващ. Те са вярващ народ. Да. Добре, по-хубаво. По-добре, може би така. И тия неща са, освен това, така или иначе, историческата култура на Бразилия е нова. Това е една държава на 500 малко години. Но те или иначе, те пазят някаква семейна история и знаят, дори историята на Бразилия да е толкова кратка, знаят откъде са дошли техните семейства. И това така или иначе се предава. Да, имат отношение към традицията. Точно. Аз мисля, че тук е моментът като разбира се, на първо място отново благодаря на всички българи в Бразилия за това, че подкрепят българите в Бесарабия и че и с тяхна помощ, и с ваша помощ, с помощта на всички ни, в крайна сметка аз съм убедена, че храмът на Свето Преображение Господне ще заблести отново. Нека да ви припомня, че телевизия СКАТ и предаването Облаче или бяло организират инициатива за възраждане на храма Свето Преображение Господне в Болград. Моля видео, колеги. Храмът Свето Преображение Господне в Болград, Украйна, е една от българските светини извън България. Построен през 1838 година с труда и средствата на българските преселници, той завинаги ще остане символ на българския дух. На 26 януари тази година пожар унищожи част от паметника, но всички заедно можем да го възстановим в първозданния му вид. Граждански инициативен комитет
набира средства за възстановяване на Свято-Преображенския събор по сметка IBAN BG 57 STSA 93 00 00 20 20 68 80 БИК STSA BG SF. За да се включите в благотворителните инициативи или да предложите нови идеи, потърсете ни на сайта www.preobражение-болград.info. Уважаеми зрители, за малко да изпуснем един важен елемент от това, което бяхме приготвили с Божидар за предаването. Като говорихме за културата и за това, че кулинарията е едно от нещата, които са запазили бесарабските българи, бих искала да ви покажа и тези прекрасни неща, по-точно да ги видите отблизо, защото предполагам, че вече са ви направили впечатление като украса на студиото. Това са неща, които са изготвени от нашите сънародници, бесарабски българи. Ето това, което виждате в момента. Добре, че дойде Божидар, за да ми преведе какво пише, защото това ми е подарък от бразилските българи, бесарабската им част. И аз го гледах като едно много симпатично, една симпатична покривчица. Оказа се, че това е поставка за тоалетна хартия. Аз обаче ще я покажа все пак. Ето така се случват нещата. Аз не мога да се представя тази красота да бъде закачена в баня, но така или иначе, очевидно, може би и в декоративен план се използва. И другото, което също е украса на студиото, са покривчиците, везени на една кука. Много, много добре познати на всички българи, убедена съм, и в България, и най-вече на тези наши зрители, които в момента са в Бесарабия, защото аз като ги поех в ръцете си, имах чувство, че това е нещо плетено от баба ми. Всички баби, и българските баби в България са плели подобни неща, но това са изделия, които те ги изготвят ръчно. И продават ли ги или само за този панаир, за който ти спомена, че има панаир на националности, в който българската общност участва в тяхно лице? Това е всяка година, но са само 4 дни. И много съмнявам, че те са ги плели тия неща за продажба. Може би там също продават, но това се плете за вкъщи, за подарък, за украса на дома. И не толкова за търговия. Знаеш ли какво ми хрумна току-що? Не. Би ли приел такива неща да се продават в твоя магазин? Аз продавам такива неща в моя магазин. Да, ма става въпрос. Кой ги плете? Или ги взимаш от България готови? Това, което всъщност ние продаваме малко такива неща, но има. Значи много неща прави на ръка, ги прави майка ми. Тя ги плете. Значи пак са си ръчно, да. Пак си ръчно, да. Но имаме тези, продаваме тия покривки, които са български фолклорни. Да, червените, ние ги... Което те са готов продукт. Но да, продаваме такива неща. Това е тая част от магазина, която ние наричаме занаяти. И там всъщност продаваме само неща, които са български фолклорни предмети. Да, битови. Кой ги купува? Българи не ги купуват, защото... Не ги купуват, те си имат. Те си носят, те си имат. Продаваме ги на бразилци, на бразилски туристи. Мен ми направи впечатление, че тези плетива бяха опаковани в... Ето това има етикета, ще помоля ти да ми го преведеш, защото е на португалски. Само това, което разбрах, е ръчна изработка. Да, това е точно така. Това е, което пише, че ръчна изработка, има адрес и телефон. Значи това нещо може би да е правено... Може би за въпросния панаир да е правено. Да, може би е правено за панаира, точно така, да. Ето, това е лично моя идея. Мишо, ще те помоля да преведеш на моите приятели бесарабските българи, че ако искат, биха могли да продават своите неща и при Божидар в магазина. Ето един прагматичен пример. Виж, се разберете после.
Един прагматичен пример за това как може да сме заедно. Може и турнир да направим. Бесарабските българи и българите от новите българи. Да, седянка с така да се плете и може. Много неща да се правят. Ние с теб, ако още един час предаване направим, със сигурност в края на това предаване българската общност в Бразилия ще бъде обединена. Обаче ние, за съжаление, това време го нямаме. Много малко време остава до края на предаването. Пропуснахме ли нещо? Всъщност, теб като те изпратиха тук, как се казва, имаше една хубава българска дума, която изпуснах в момента. Заръчаха ли ти нещо? Нещо важно, което да не пропуснеш да кажеш? За нас е много важно проекта за училището да върви. И това са много усилия, които се полагат, специално от Михаил Кръстанов. Както обяснихме, Ерван помага с помещение и така, но трябва, според мен, да има по-сериозна помощ от българската държава, защото ако искаме това да продължи да съществува училище и да се развива и да имаме, така да се превърне в една традиция и да оцелее, може да помогне от тук нататък само българската държава, защото това, което зависи от нас, ние го правим, но не е достатъчно. Има неща, които няма как да направим. Присъединявам се към твоя призив, още повече, че пропуснахме да кажем, че всъщност тези членове на семействата ви, които не са българи, споменахме, че голяма част от семействата са смесени, всъщност са много лоялно настроени. Тоест, ние говорихме за твоята съпруга, но това се отнася, това, което ти ми каза, за по-голямата част поне от тези хора, които са около тебе. Тоест, имаме, уважаеми зрители, едно изключително лоялно отношение от страна на Бразилия, на бразилците, чието деца са наполовина българи. Имаме изключително голямо желание и мотивираност на българската общност, което също не на много места го има. Така че ви трябва само едно рамо от страна на България. Да, точно така е. Около 20 деца има в момента в училището, казахме, но то е само на 3 годинки. Тези наши зрители, които знаят за български училища, знаят, че изведнъж започва да стават все повече, повече, повече. Смяташ ли, че когато наистина училището има стабилност, а не както сега от година на година, ще се намерят много българи, които ще дадат децата си? Деца се раждат през цялото време. Така че само от миналата година имаме 4 нови двойки смесен брак, които са млади хора. Даже на едно от семействата чакат дете до няколко месеца. От нас, които сме по-отдавна, също се раждат деца през цялото време. Искам да кажа така, да не прозвучи, но се появяват нови деца. Така, доста... Имате си сайт. Информацията се качва на сайта, т.е. има начин да се разпространява информацията, нали, не е като да не знаят, така че просто трябва хората да са сигурни, че това училище ще го има, че има стабилност и... Да, само още едно нещо да кажа много, много важно и интересно. Михаил Кръстанов, който всъщност води уроците, пътува от 300 км. Защото той живее в друг град, който е на 300 км и той пътува в събота и неделя, за да се грижи за учебната част на училището. Аз от своя име искам да благодаря и на Мишо Кръстанов за това, което прави за българите в Бразилия и на българите в Бразилия, за това, което правят, за усилията, които полагат, за да се запазят българи. Защото независимо колко вода и километри ни дели, ние сме си българи и имаме нужда едни от други. Както вие имате нужда от България, така и България има нужда от вас, от всеки от вас. И предаването Облачеле бяло
и Национална телевизия СКАТ. Няма да се уморим да го повтаряме това всеки път. Аз пожелавам успех на вашата общност, вашата симпатична общност. Искрено се надявам, че при следващо гостуване на българин от Бразилия, било от новите, било от бесарабските, вече ще може да говорим за една голяма организация. Аз съм убедена, че това ще стане. Предполагам, че просто някакви... Още малко се познавате помежду си. Българин е предпазлив. Малко се познавате и има нужда да се нагласите едни към други. И се надявам да имаме повече възможност в студиото на Облачеле бяло да говорим за тези отдалечени общности, защото дори и факта, че те присъстват днес в програмата на Облачеле бяло, това вече малко им помага да са по-близо до България. Права ли съм според теб? Абсолютно, точно така е. Аз много благодаря за поканата и за възможността, която ми беше дадена да поговоря малко за българската общност в Бразилия, защото не е често... Не става често дума. Не става често, да, ние не пътуваме толкова често. Интересът на българските медии не е толкова голям към нас, може би, или поне не към положителните неща. Да. Затова няма да говорим. Да. Но така или иначе, още веднъж много благодаря за възможността и ако имат интерес българите в България да знаят за нас, много е лесно. Имаме група в Фейсбук, която точно така се казва "Българи в Бразилия". Да, това могат да го видят на страницата на Облачеле бяло. Да, всеки е добре дошъл, който има какъвто и да било интерес към Бразилия. Ние там публикуваме не само неща от нашия живот, но изобщо и за Бразилия и добре дошли. Ще ставате повече, убедена съм. Това, уважаеми зрители, беше предаването Облачеле бяло.